Отново имаме горе-долу около половината или малко по-малко от половината, но спря да пръска, няма никакво налягане и естествено го отворих, за да видя какво всъщност става. Какво виждам тук? Пълене, но виждам някакво като бутало, което навътре е пълен, което стои извъртяно. Вероятно по някакъв начин се обръща и освен, че налягане вече няма, изцъскало се всичкото, не може и пяната, иначе си има вътре. Така доволно количество. Някакво бутало. Ще го измия. Той някаква формата му е такава, някаква вече елипса. Вътре си е достатъчно пълно. Вероятно. Ами това е.